Добър вечер! Утре над по-голямата част от страната денят ще започне със слънчево време. Около обяд обаче облачността ще се увеличава. Ще бъде все още топло. Минималните температури ще са между 8 и 13 градуса. При вечер в северо-западните райони се очакват валежи, които през нощта срещу събота ще обхванат България и ще се усилят. Ще бъде ветровито и страната ще нахлува студен въздух. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за октомври. Над планините преди обяд ще бъде слънчево. След обед над масивите от Западна България ще се заоблачи и до вечерта ще започнат валежи, които през нощта срещу събота ще се активизират. Вятърът ще е силен от юго-запад. Значителни валежи се очакват и в крайните северо-западни райони на Балканите, но до вечерта ще завали в Румъния, Сърбия и Албания. Дъждовно ще е в много райони от Италия. Слаб дъжд ще превали в южната част на Франция. Интензивни ще са валежите в Европейска Русия. На Пиренейския полуостров, както и на Британските острови, денят ще бъде слънчев. У нас в събота на цялата страна ще бъде облачно и дъждовно. На места валежите ще са интензивни и значителни по количество. В Югоизточна България придружени и от гръмотевици. Ще нахлува студен въздух. В планините ще вали сняг, а температурите при вечер и в районите с надморска височина около 800 метра, дъждът ще преминава в сняг. В неделя валежите ще спират, но ще стане ветровито и хладно. В началото на следващата седмица облачността ще е променлива. Минималните температури ще са между 3 и 8 градуса. На отделни места видимостта ще е намалена. Максималните стойности ще са между 12 и 17 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!